Lenovo ThinkPad X1 несъмнено е едно от най-интересните хибридни устройства, които днес можем да срещнем на пазара. В първата част на видеоревюто, което му посветихме, DigitalBG започна да разглежда неговия дизайн, концепция и хардуер. В случай, че сте пропуснали да го гледате, директен линк към видеото ще намерите тук долу. Днес сме подготвили още интересни факти, тестове и неподправени впечатления от първа ръка. Останете с нас в следващите няколко минути и ще разберете. Дисплеят на таблета е с диагонал от 12 инча, с съотношение на страните 3:2. Той е IPS и има 2К резолюция, 2160 към 1440 пиксела. В резултат, изображението е максимално детайлно и идеално за всякакви цели – работа, забавление или продължително гледане на видео с висока резолюция. Яркостта е над средно ниво – 350 кандела на квадратен метър, благодарение на което имаме добра видимост, дори на открито при работа под директно насочена слънчева светлина. Няма ясно изразени по-тъмни или по-светли петна при бял и черен екран, като тук отчитаме 86% разпределение на яркостта по цялата площ на дисплея. Като база за сравнение, при Dell XPS 12 и Asus ZenBook UX 305CA, които се явяват до някъде конкуренти на хибридния таблет, разпределението е 80%. При Microsoft Surface Pro и HP Spectre X2 то пък е 90%. X1 таблет може също така да се похвали и с добрия ъгли на странично виждане. Това тук обаче не е съвсем обикновен хибрид. Колко странно звучи обикновен хибрид, нещо като ретро-електромобил. Но да се върнем на ThinkPad X1. Благодарение на своята изкачаща метална стойка, той може да се използва настолно в няколко различни варианта. Можете и да свържете към него на магнитен принцип клавиатура, като по този начин вече имате ноутбук. Lenovo обаче ни изненадват приятно и с новината, че X1 е модулно устройство. Нещо като LG G5, но в малко по-различен вариант. След като отключите долната част на таблета чрез този слайд бутон, тя може да се свали, след което имате възможност за апгрейд според индивидуалните си нужди. На този етап добавките са 3, като платформата е отворена и нищо не пречи в скоро време да видим и други допълнителни екстри. Основните са допълнителна още по-голяма батерия с HDMI и DisplayPort, специална камера Intel RealSense 3D и най-любимата ни екстра, която и преди сме показвали при таблети на Lenovo – проектор. Освен за презентации, то е страхотно решение за открито кино с приятели или за гледане на мач от Шампионска лига на побира в парка. Още повече, че тук имаме и доста силно Dolby озвучение, което ако все пак не ви е достатъчно, винаги можете жично или безжично да свържете външни колонки. Освен всички тези джаджи, имате и дежурният за подобен тип устройства стилус. Този тук обаче е малко по-специален от масовите. Той е активен и отчита различни нива на натиск, благодарение на което можете да рисувате почти като на хартия. Има и специална функция Write It, която дава възможност да се пише ръкописно във всяко поле за въвеждане в различни приложения. Сега малко повече инфо за клавиатурата, която впрочем, освен черна, може да бъде още червена или бяла. Та виждали сме много подобни аксесуари, превръщащи таблет в ноутбук. Тази клавиатура обаче е изцяло в стила на ThinkPad и без проблем може да превърне X1 таблет в ултрабук. Реално, изгледа и функционалността на клавиатурата са същите, както на пълноразмерен преносим компютър. Дори типичните TrackPoint и Trackpad също са на лице. Още нещо яко е, че след като я свържете магнитно към таблета, клавиатурата ви предоставя възможност за регулация на наклона. Изключително удобно решение при продължително писане. Повечето таблети не могат да се похвалят, че правят качествени снимки. ThinkPad X1 обаче е изключение. Той има две камери. Предна, която е предназначена за селфита и видеоразговори, и основна, която вече е цели 8 мегапиксела и има на разположение различни филтри и настройки. Качеството на вече реализираните с нея кадри е повече от задоволително. За да онагледим това, сме добавили няколко тестови снимки в текстовата статия непосредствено под плеера, на който ни гледате в момента. Разглеждайки периферията на хибридния таблет на Lenovo, намираме всичко, от което бихме имали нужда за пълноценна бизнес работа, че дори и малко повече. На разположение са USB 3.0 и Type-C, Mini DisplayPort, microSD,
WiGG и NanoSIM, чрез който можете да имате интернет навсякъде, където мобилният ви оператор предоставя покритие. Това пък е екстра, с която могат да се похвалят единици таблети. Fingerprint четец на пръстови отпечатъци. Освен него, Lenovo има и Discrete Trust Platform модул за шифроване DTPM. Със своята вградена батерия ThinkPad X1 таблет издържа на 10 часа активна работа. Ако добавим допълнителната, времето ще нарасне до забележителните 15 часа.